Ако приемем, че религиите са част от матрицата, система изградена да разделя, за да управлява, тогава най-уязвимите жертви не са пробудените, а децата. Защото и децата и пробудените не се вписват в тази система. Разликата е, че пробуденият е между световете умишлено. Детето е там, защото още расте. Религиите проповядват любов, но историята им е пълна с войни, страх и вина. Книгите говорят за Бог, екраните показват омраза, а реалността – разрушени съдби. Пробудените избират пътя си. Те могат да напуснат матрицата, да не се идентифицират с флаг, кръст или полумесец, а със сърцето си. Но децата още не са избрали. И това е тяхно право. Те не трябва да носят идеологии, преди да са станали хора. Те не искат войната от книгите, не искат войната от екраните, не искат войната от улицата. Те искат шанс да пораснат, да изберат пътя си, да бъдат свободни. А всичко друго е просто програма.